И така, сега ще правим финиш на тамбура. Ето, снимаме. Какво ме гледаш? Записваме, иначе какво ще правим, ако не записваме? Сега правим показно на восъчна основа. Взимаш курка 240. Всичко се изшлайфа хубаво. След това минаваме с курка 400. И да кажа, тупчещия да се учи. Да се запише. Продукта няма да му правим реклама, но е на восъчна основа с цвят орех. Взимаме мека гъба. Той мирише и хубаво даже. Топиме с консистенцията на хомогенна смес. И нанасяме равномерно на две ръце. Ръката съхне между 15 и 20 минути. Фингърборда не го мажеме с восъчната основа, мажеме го с масло. Еми да. Така, другото помещение се прави ремонт. Обновяване на работилницата.